Кой се казва? Те чунки па забелязва, че на телефон. Не помня това нещо. Лошо. Нека tako je trebamo da je nekada se iznenači. Боже. Вътре сега тук има хрустялчета, които са много полезни за него. Чудна опашка. Защото ягни баба беше за тебе предназначена. Мама беше писала, че обичаш много ягнешко. И дядо ти отиде го купим, че тогава беше бебенци, като дойде на бос. Пожелавам овчениката. Аз. Яшо. Що възьми? И той почти обрал опашката, гледай. Уж баба без вилица да ядеш, но нищо. Но Агис две опашки трябва да помогнеш. Дали ще има такива агни? Ще ги търсим. На магазина да купуваш. Има две бутчета задни. Те с опашки да ги продават. Да. И бабо. Само да не се заученият. Ученият е бърка и коти. Айде, сега толкова.